някой от вас си мечтае какво разне да стане? Чи си? Учителка. Учителка, браво. Я? Монтьор. Монтьор. Много хубава професия, Величко. Полицай. Полицай, Ники. И ти полицай, Стефчо. Полицай, всички са да бъдат полицаи. Тони? Докторка. Докторка, добре. Мичайло? Шофьор. Шофьор, Искра? Докторка, добре. Днес аз ще ви предложа две много интересни професии, които никой от вас не ги изгори до момента. Първо, те изискват много творчество, изискват много енергия, изискват да бъдете много талантливи, много организирани и да умеете добре да планирате нещата. Така, днес ние имаме специален повод, освен да научим много неща и да празнуваме, нали? Да. Днес в нашия клас имаме рожденичка. Това е Искра, която навършва 8 годинки. И за да направим нейния рожден ден, не забравим и изпълнен с много положителни емоции, ние ще организираме... Какво ще организираме? Парти изненада. Така. Дичица, ето това е първата професия, с която искам да ви запозная. Хората, които организират и преди това планират дълго време едно парти, имат много творческа професия. Аз мисля, че на вас много ще ви хареса. Сега, за да организираме ние Искра рождения ден, ще трябва да се разделим на отбори. Моля всяко детенце, което се изтегли лище, да заповяда на масичката със съответното лище. Като червенките деца се качват ето тук на голямата масичка. Аз ще обясня какво трябва да правят. Изтегляйте. Нищо ни пише, отивате на масичка с лище, на което ако си изтегля оранжево тук, ако изтегля зелено там, бързичко изтегляй пълшо, изтегляй, ето имам също тук, изтегляй. След това ще трябва да украсите с желираните бутонки и най-накрая да сложите сладки по ваш вкус, но да бъде красиво, нали? Точно да трябва да е. Зато и не чекате да ви дадете на гости.
за да представя една страхотна професия. Професия на аниматора. Това е човек, който се занимава с веселието на хората. Да развесели техните сърца. А това се прави на най-различни партии. Но аз днес си обрязвам така, защото ще участвам в най-великото партия. Това е рождения ден на... Искра. Искра. На Искра. Трябва да има нещо за хапване. Не може човек само да се реши.